Аз снимам та. Гледайте, дами и господа, как се работи. Гледайте какво става. Сто, десна, ще направя аз 5-6 милиарда. Вижте всички как работят, пък Милен танцува. Охо! Колко съм работил и знаете ли бе? Ей! Аз съм ги боядисал всичките. Лъжа бе. Чакай се глави си по-хубава. Боядисал ми е дебел търкавичка. Най-добрата фирма ми е свет. Така. Най-добрата фирма, чай да са по-вкусни. Как се каща с моята песен да е към майката. Здравейте, здравейте. Спуква ми се от работа, дами и господа. По-точно всички без тебе. Разбира се, че аз. Искам да поздравя много специално. Виж.